Един специален поздрав от Дюнсър Бити, много специално, за Зетя, който се намира в Ирландия. Много специален поздрав за него. Нека да е жив и здрав. От Джамутро. За Славито. Продължаваме с един хубав кючек специално за Зетя от Ирландия. За Славито. И така продължаваме, много специално за Славито. Оригинално, шеберегатно, много специални поздрави за Зетя, за Славито, който се намира в Ирландия. Оригинално касиерка да продължава. Thank you.
Специален поздрав дава специално за французите. Лаки брачатенги, лаки брачатенги. Значи, за Франция, за французите искам, ти чека от Алеша. Специално за французите, да са живи и здрави. И Бог да ги благослови. Али продължаваме за Франция, много специално. Фран Гратиоче. Thank you.
И така, отмича много специални поздрави, продължаваме Качамак диджей. Продължаваме за цялата рода Шипка на барабани.